Какво е това? Ами да. Според закона ти си се самонастанила. И как няма да те изхвърлят? Това е незаконно. Имам заповед за настаняване. Тук няма заверка от жилищно настаняване. Така. Сега само ще ме слушаш, моето момиче. За да разбереш, съм човек. Ви давам още един шанс. Веднага си получаваш жилището обратно. Ако ти, сега, доброволно, тук, на бюрото. Свиня! Добре. Но ти все пак ще легнеш. Тук всичко си пише. Изхвърлен от училище за побой на директор, 2 години условна присъда за валутно престъпление. Бягство от казармата. И съвсем наскоро побой производствена авария в Кремиковци. Не съм рекал, не съм го вкарал в затвора. Сега вдигам телефона и ще го види след 5 години. Може и повече. Така. Сега запомни ли? За да получиш първо трябва... Я да видим сега какво предлагате на народа. Това, например, сега колко струва? 8200. Норка, Дроежни Рязанов. Чужденците се избиват за тях. 8200 за тия кожички. Големи сте кожодери. До кога ще го дерете този народ, бе? Цените не ги определям аз. Държавен стандарт. Значи, ако аз река сега да купя това палто, 8 бона. Що на кого е по джоба, бе, Печев? То цяла лада, бе. Печев, какво стана с твоята балда? Завреди ли се въпрос? Как бе, другарин Рязанов? Колко пъти разкарвате жената? Не така, Печев. Има една мъдра източна поговорка. За да получиш, първо трябва да дадеш... До кога, бе, другарин Рязанов? До кога само аз да давам? Трябва да разчиташ, че аз имам себе, бе. Потреба още малко. Кажи на балдъзата да дойде в сряда. От новия контингент май, че остана един 300. То понякога стават и грешки. И грешки, бе, Печев. Това палто, например, го водят първо качество. Аз тъй като го гледам, той има и умрели норки. Трето качество 4200. Печев, тия норки все са умрели, бе. Ако цялото палто е от умрели норки, пето качество 300. Това е минимума, Дроежни Рязанов. Юлианчо. Ти какво правиш тук, бе? Вас чакам. Я дай по една чашка. Амелет? Я ти си по-близо. Много пиеш. Чуваш ли? Боец! Влизай, влизай. Ще пиеш едно уиски? Или да извика миличо? Ако кажеш, може и милицията. Донеси му една чаша. На здраве! Юлианчо, ти след малко ще караш, бе, не дей така. Другарю на Рязанов, обичате ли да ви правят на маймуна? Зависи защо. Трябва да му намеря клиент. Момичето иска кола. 8 бона.
Умно. Точно така. Как не се сети? Браво, моето момиче. Ще уреда бележка за Рено 5. Чакай. Де, сега започна най-интересно. Чуваш ли? Махайте се! Махайте се всички! Това жилище си е мое! И сещаш ли се как го е получила? Мръсник! Ти направи всичко! Юлиане! Яла тук, моето момче. Връзката ми се развързва. Я да я завържиш. Не така, моето момче. Не така. Аз сега кръгом. Да видим сега как ще ми завършиш връзките. Айде! Така, дълго и бавно. Така, достатъчно. Добре измислено. Видя ли как се вързват връзки на началник? Сега познайте. Колко връзки съм вързал, за да стигна до тук? Съвнал съм като майска роза. И процъфтявам. И ще процъфтявам. Ще вързвам връзки и ще раста нагоре. Нагоре! Нагоре! Защото такива като мен са призвани да стоят над вас, над тълпата и да ви управляват. Ела тук, бе, къдеш? Ела! Върни се! Хайде!